Е, аре, стига, бе! Какво става? Айде, бе! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри с монстъра. Преди да започнем, ако искате още на тях, чупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Сладури! Какво се за най-лесно? Къде сте? Кой иска да му проваля клипа? Кой иска... клип не може да бъде провален, дори следващите ми 10 мода да не станат. Кой иска да бъдем най-добри така приятели? Ли? А, какво ме видя и върна? Абе, къде е бомбата? Аз варих, че имам бомба. В някой, някъде. А, да, видя. Не, бе! Не, бе, не, бе, не, бе! Добре, окей, дадохме обратно. Ай, как се заклещих тук! Да, е, нека ти. Това ще го демна до последно! Този момента е до мене. Абе! А, не, бе, не, бе. Няма си някъде бомба. Айде! Как се промуших отдолу, обаче не успях. Оп, оп, леле, долу ме мрази от дъното на душата си. Ще дойда до София и ще фърля от 14-я етаж. Монстър е. Не, няма как бомбата да отиде точно пред мен. Фокс, той не ме докосна. А, не, не, ти не си познал. Оп! Айде! Къде е той? Кой къде е? Трапа. Къде е бомбата, бе? Не, мене, бе! Мале, бе, добре, че не ме видя, че си бях стъкнал, можеш да ми продаде на мене и да ме убие тука. Леле, мале. Ох. Са това живе, ле? Джифе. Аз няма да... Мъртъв съм. Само го сила, ако реши да ме убива. Аз само Лари бих бутнал, защото той уби мен. Кали го си? Мизерник! Мизерник! Той мах се отказа един с бомбата. Изсъкнат ръцете! Един с бомбата напълно се отказа. Ей, сега ще хвана. И знаеш какво ще се случи? Как ще хванеш парагон, като е по-бърз от тебе? Кога е по-бърз? Ей, кавказски бурсук! Какъв? Кавказски. Не, бе! Как ми я даде, не си ме пипнал! Умри! Аре, бит се. Йес! Йес! Йес, умря! Бе, смутаняк. Аз сега бъгна. Върнах си го! Не си върнал нищо. Върнах си го. Върнах, защото аз не го бутнах. Какво? Окъде имаше буст! Ба, те, какво става тука, бе? Те ще ме утрепят. Не, посмей. Бум. Абе, как имаш буст тука? Тука имаш ли буст? Да, понякога. Няма да кажа как обаче. Как? Оп. Тайна! Най-интересното е, че аз ги бутам, те не се атакуват. Ето, понт! А не... И Фокса ще умре! Умри! Време ти е! Йес, умря! А така, доволен съм! Ще потруша нещо! Бихте ли таргетнали потейто джуз? То пиче лагня на куче. Искам Васето да умре, наистина. Не, аз изпълних си мисията на живота. След това, което направихте вие с мен, мизерници. Ти нищо не направи. Потейто джуз ме уби, не ти. Няма значение. Мъртъв си. Ти присъстваше по-рано в битката, да. Ама то задник бъгнал. И двете бомби са на едно и също място. Това е супер. 18 човека. Не се блъскат толкова много. По принцип, за това време вече повечето са измрели от... Падане от мапа. Българите всички умряха, за това, Василе. Да, те, нали? Бум. Той е слабил майка за мен. Една бомба. Оп. Але, аз тук ли дойдох, бе? Ето джуса не ме беше убил два пъти човек, когато ти ми даде бомбата, ще да съм жив сега. Първо ме спря за да ме хванеш, втория път... Ей сега, мале! Той пиш ми спаси живота! Той пиш ми спаси живота! Аз убих някой. Нищо не стана. Оп. Чакай, че бомбата е зад мен. Ако има някой... Ей, сега умрях. Въй, на кол съм. Това е Potato Juice. А, уби го! Лагна. Potato Juice, умри! Yes! Бум, умря, добре. Един лагер по-малко. Той обаче идва за мен. Не! Маля, ако ме беше засякал тоя! Как съм се засилил, щях да излетя направо на луната. Бомбите се блъскат един друг. Виждам. А така, такива ги обичам. Сега ще ми я даде на мен, нали? А, не. Ох, аз обаче... Не умря. Въй!
Добре. Е, гати късмета излагаш, аз нямам думи. Така, това пич ме пропусна, 7 човека. Алекс идва, Алекс идва за мен, обаче те се удариха. Не, не се удариха. Кво стана, бе? Бум. Сам съм? Кажете като свърши рунчето. Леле, ще даде или на мене, или на другия. Или на тебе, сега ще дадат бомбата. Нямам думи. Айде! Аааа! Васе, нямаш... Що ме излезе how does your body turn into... The food into poop? Мамка му! Ааа! Ако Васе поцелее. Леле, ама рип! Бог, скажи гя. Гя. И извикни майка ти да... Нееееее! Няма шанс! Давай, давай, на обратно. Той с какво е? Той се удари. Е, не, няма шанс. Няма, няма да го удариш, нали? Ще го ударя. Хайде! Let's go! Браво, Васе, имаш нещо за снимане. Да качва, не де. Това беше трудичко, 5 кила. Let's go. Според мен би било яко между рундовете да добавят опция за смяна на колата. Недоволен е Васко. Еми... Гледай сега, тоя пич ме гони. И аз трябва да я предам на... Кой? Ей, тук виждам някакъв със трабан, брат. Сега ще го изджасам. What the hell? Аз трабанки качих са до... елементарни за шиване. Да. То по-скоро нещо друго, де, но... Мале, щях да се забия в бомбата. Ще ходя за дебелия. Аз умрях, защото не гледах, брат. Седях си на едно място и баш на последната секунда някакъв се беше засилил и ме чукнал. Да, затова е по-лесно да си гледаш мапа тук, отколкото да гледаш къде са бомбите. Не, аз съм си виновен, че гледах нещо на втори монитор. Добрата новина е, че с тая кола аз мога да ги шибаме и така да ги тормозя. Не е много вярно това. Само ако ги хванеш, можеш. Е, да, не съм толкова бавен, но бавно набирам. Много си грамаден, накрая просто ще те бият, защото ще те допрат задницата. Сега ще видим. Най-добрата кола от всички, между другото, мисля, че е бъгито. Да, а и това малкото. Пъргавичко. Аз не го взех, защото се обръща лесно. И този джип, между другото, е доста бърз. Аз съм с него, не е толкова добър, колкото си представяш, че ще... Ти какво си мислиш, че правиш с мен, а? Покажи му кой е по-големия брат. Отиди, върни му, защо бягаш от него. Чакай, че го изгубих. Ето го. Дай ми бомба да го изшибам. Не ми я даме. Хайде, накюцай го. Бяга! Бате, ще те вкарам във вратата, няма да излезеш оттам. Трябва да го удариш, докато не очаква. Просто отдалечи се от другия край на мапа и се е заселил оттам. Той чакай, няма чакай да разбере откъде ще му дойдеш. Центъра е бомбата, внимай. Да, знам. Ето я. Не успях да го ударя като хората. Той не ми дава бомбата обаче. Абе, това сега ще му удари. Ела тука! Не, ти е много не ти помага много това, че колегата ти е с този кюфтак. А, да, виж, бърна ти хора отдолу. Да. Леко го чупни. Ситуацията е 1-9. Умря ситуацията. Айде. Стой тук. О, не. О, но. Карай направо. Карам. Бягай. Той се удари. Добре, ще останеш за финалната бомба. Да, но тук ще бъде трудно. Какъв късмет ти извади, че това беше до тебе, което не се трансформира. А, чак, вие сте само двама. Бравлера, Андърс, ако оставам? What? Не! Измама! Е, аре, стига, бе! Какво става? Айде, бе! What the fuck, брат? Не знам какво беше това. А, сам го е даде. Абе, той толкова е лагнал, че дори не свършва играта, когато той е бомба сам. Ха? Той е в някакво друго измерение, според мен. Хакер! Хакер! Печелих! Айде!
Let's go! Този пича мисля, че е назад във времето. Да! Добре, добре. Вашият отбор са взели доста лоши коли. И моят! Брат! Пича е взел Тракс! Бате, аз забравих как се казва, че когато това не я взех. Оле, обаче от тия дупчици тук цветлина нищо не виждам. Чудалинка! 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 Защо си толкова нисък, бе? Ти по принцип си нисък, де, но... Ай, сега ще вижте ран. Няма! Кой съм затиснал? Кой съм затиснал? Къде? Нали убих твоя? Аз се преместих с него, за да мога да оцелея. Дрего мизерика, как само ме тебне? Аз го преместих извън зоната. Яло? Твоят е уби! Той ми помогна всъщност. Видях, какво мислиш, че не видях? Красавец! Това ми е любимото. Пича, не прецени. Не знам дали не прецени или не го болеше фарчето. Е как мога да е толкова просто да застане така пред тебе? Еми, easy. Kill streak. Не, трябваше да ти казвам това хова. 2-2. Трябваше. Аз само това чакам да взема. Кой ще изнесем? Той е умрял. Бате, това между другото ми се струва като ултимейт колата за Каварда, защото има много добро ускорение и е много тежка. Е, да, и като за сума. Типо маневрена от циклона. Но не е толкова ниска, за жалост. Ай, сега умрях. Розово. Не е толкова ниска, ако говорим за... Оп! Тореро Хо. Умря. И остана последен. Сладурчо! Да, той е с вака, брат! Остави го, нервото ще го скъса. Той не мога да тръгне. Ето го. Как мога да вземеш вака, бе? Лесна работа. Easy peasy. Гледай. 3 кила! Заедно... Правим ли ви 3-3? Не. Трябва да си взема бучето. Ти не можеш така... Накарах твоята лети. Оле! Въй! Добре, че има респаун! Сърцето ми спря. Полетя на майната си. Да, не питай. Къде си са? Тука се шивам с един. Това как се самоуби? Оцеля. Пича беше с доста тежка кола. Нямаш ли представя какво ще направя? Да, и аз това направих! Синичко? Синьо е небето, синьо е монстърчето, всичко е синьо. Да, само че вие умряхте. А нашите къде са, защо са умрели толкова много? Кюфте Балкан. Има ли такива кюфтета? Не. Ей, космодиск! Притиснат си. И ти също. Това е мое. Да, един друг. Ох! Трябва да убия някой от вашите, които не могат да играят. Ай! What the fuck, брат? What the fuck? Брат. Ти си нямаш представа какво се случи току-що! А то тук има по цели 3 буста. Аз е тя. Той е тук, го пораздвижих малко. Ей, Василевс. Здравей, зелено. Стой си там. Ай, като те нападна, гледай кой ще стане. Леле, мале, леле. Леле. Как си имаше стената злобно? Приготвих се да те шипна тебе. Аз ще застана тук. Е, къде бягаш? Той се закопа. Пак сме по-малко. Не стига, че почва да се стоя по-малко пъти. Абе, я ти се разкарай от мен. Зелено. Знаех, че това ще направиш. За това се мръднах назад. Знаеш кое е най-интересното? Аз се бях насочил перфектно към тебе, ама нещо ми поднесе колата точно като пуснах буст. Мисля, че не бях се изправил още. Бях по средата на завой и се издрусках настрани. Яво. Рекси, че се издруска. Ако бях на твоето място, можеш да скоча да бутна един от цените.
Аз имам буст, но няма да кажа какъв още от първи рунд. Пазя го. Пич, той е спид буст твоето. Първи рунд не дава смяна. Дали? И аз така си мислех. Имам сменичка, която ще я изчакам за някой сладур. И то моите ги изчувам гуса, да не е какво да правим. 2 в 4. Нямате шанс. Жълтичко. Как бягат, как бягат. О, остана само един. Приятелю, готов ли си да бъдеш заменен? Оставете го, оставете го. Нека си намери платформа. Оха, ма те сега ще се жертват за него, човек. Ми да, и ти го направи същото. О, не, няма да се жертват. Смяна! Дори не можа да се смениш. Ти се беше сменил за твоя. Не, не, с него се смених. Така ли? Добре. Само че нашия ме изсъмбуди, защото се беше засилил към него. Ага. Монстре, дай да се състезаваме за килове. Ма ще пречим ли или не? Не бе! Да състезаваме просто, да си пречим пак това. Да бу... За да не ти дам кила. Ама ще можеш да карате, бе? Защото можем. Ама защото трима от вас тръгнете към мене? Не знам какво. Малки сладурчовци, малки сладурчовци. Така започваме, първи кил за мен. И за мен? Не, не, нека си поговорим, наистина. Втори. Знаете колко добри приятели сме. Знаете колко добри приятели сме. Трети. Четвърти. Не, защо този? Пети. Го убих, го ударих. Монстре. Нещо останте. Ти заслужиш живота. Къде отиде? Буквално... Аз ги блъскам, аз ги блъскам и не ги убивам. Аз целях на мили... Ма аз блъснах и Фокса и този не ги убивам. Не, ти не ме, ти не ме. Мале, те изчезаха от света вече хората, миличките. Ма те се самоубиха, то по състезание на тази карта, брат. По състезание на тази карта, всеки който се доближа до него, праз самоубиха. Аз спаднах от картата. Оп, мъртъв. Абе, това шо не спира? Това шо не спира, бе? И този тука сладур сега ще го взема и аз. А, монстра го взе. Окей, разбрах какво правя. Да, тук аз мога да скочи там. Та карта не е добра за състезания за кила. Нищо не мога да направим. Имаме по 2-3 кила всички. Аз се съм уби. А, кой е на тази кола? Един остана, къде е? Не знам. Охо! Да го убиваме. Ей го, момчето. Къде е момчето? Рип. И, това беше доста бързо. Нещо бъл много готен ли сте, а? Май сте нещо много готен. Я? Аз имам 6. Ооо, добре, добре, добре. Най-много килови имам 6. Монстъра 4, 4 и другия 3. Да, пред мен се метнаха 50 човека. Аз не знам ти как ги взимаш като... Аз не знам аз как оцелях, като монстър скочи върху мене. Бог се го сгазих между другото. Минах върху него. Я да тествам на тази страна как е, как по-добно, по-лесно ще да ги... Да, я не идвайте при мене, ако може, нали. Само питам. Васе! Да, първи, втори... Васе, нека си кога, поговорим. Кога бе? Възнам. Един! Васе, нека си поговорим, нека си поговорим. Аз така, тръгвам си. Милото фоксче. Не, не, моля се, моля се. Той се самоуби, за да не го взема, бе, брат. Не, защо то подари? Така, идвам към другия сладур. Леле! Ама се то лети. Добре, окей. Е, добре, това е рунд, определено не направих много. Аз съм жив, защо този продължава да ме следи? Аре, брат, тази тумка се разкара отпреди ми. Охо, този обаче... Не, защо се? Мразя, тази игра, леле, да ви сърва. Здравей! Втори? Готино ли вие да сте тагъри, а? Много е готино. Взеха ми го. Сигурно сте по-готино това да съм бягач. Дали? Брат, аз нямам откъде да взема вече килите. Трети! Вече, какво ги броиш? Не разбираш ли, че тази карта или се самоубиват или нищо не става? Не, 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 не. Ей, сега ще го взема аз стоя. Стой, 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 не излизай, не излизай! Остава тук! Аз летил! Бац! Васе, виж тук какво намерих! То се самоуби и още един остана. Васе, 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 виж къде съм, виж какво правя. Къде си, бе? Мани го това. Ева са, не виждам. Мани ги ти, остиги имат доста време. Аз не те виждам! Е, къде си ти? Стой, не мърдай. Спри за да се гидай. Джиджи. Намерих място, където мога левитирам. Може ли да левитирам и ме буташе нагоре като... 10 кила! Зентилатор. Кой има най-много кила? Аз. Монстър с 9. Добре, настигнал си ме. И тъй то. Често казано, днешният епизод наистина много ми хареса как се получи. Надявам се на вас. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!